Здравейте, аз съм Меляни. Ще ви покажа как се плете гривна от ластичета. Ето, нужните ни неща са стан за плетене, кукичка и ластичета. Взимате едно ластиче и ще плетете само едно от тези. Взимате едно ластиче, така, и го правите на осмица. Взимате друго и от тук. И взимате така и го слагате обикновено. Взимате друго и го слагате и него обикновено. Взимате куката. Ето тук малко ми се оплева. Ето това трябва да е отгоре. Така. Взимате куката и ето това го изваждате тук. Както и от другата страна. И от тук. Ето. Ето как се получава за сега. И продължавате по същия начин. Ето. Взимате друго. Взимате куката. Взимате последното. Ето тук. Също. Така. Искаш ли аз да обаче? Защо? Да ти обясня. Не. Ето. Ето, взимате това и ето така го премясате. Взимате и другото и него го премятате. И ето така. Ето за сега как се получава. Ще продължим. Сверяме съвсем. Ето така. Ето, взимаме последното и от другата страна, от всичките страни. И надявам се да сте запомнили. И това беше нашия клип. От нас довиждане!